ще печели номер 1 за тъс маса винаги. Ако има табло за тъс маса, ти си човека. Ето го най-бързия на пистата, като мемба няма обаче. Ко правиш, е? Той боксток ли? Боксток, нали? Такива, ко ги правим боксток? Играем. Чалгата днеска е по принуда. Ей, този е виновен за чалгата. Женков, от колко години се занимаваш с моделизъм? Много труден въпрос, няма къде да мисля. Аз с алкохолизъм. Искам да ви покажа само какво мислим за прекрасната японска апаратура на Киошо. Извинявайте, това, което правите, разрешено ли е в клас бокс сток? Ами, разбира се, това е най-стоковото нещо да махнеш това извращение от този модел. Радиомастър, бейби! Я, геве! Кажете, че е фалшива, ей! И ругалата. Ето ги дрифтаджиите. Момчета, вие с какво се занимавате, бе? Ти какво правиш? Ау, той е много голямо, батко, предпочитам той.